Неочакван герой за червените в деня на националния празник на България. Станислав Шопов се отчете с две попадения, асистира за третото и в крайна сметка взе участие във всички попадения на ЦСКА в домакинството на червените на националния стадион Васил Левски срещу Бароята. Той е следващия герой, който ще говори както за това, което наблюдавахме преди дни в Борисовата градина, така и за неговите очаквания от дуела между ЦСКА и ЦСКА 1948. Гледайте! Някак символично на връх 3 март един българин блесна за ЦСКА при успеха над Берое. Станислав Шопов изигра може би най-силния си матч с екипа на червените, записвайки две красиви попадения, към които прибави и асистенция. Аз във всеки матч очаквам да изглеждаме по този начин. Знам, че даваме всичко от себе си да изглеждаме по този начин и да радваме невероятната ни публика, която ни подкрепя. Защото все пак всеки матч, знаете, е един празник за тях и за нас. Последно време игровите минути за младежкия национал не бяха много и прекрасното му представяне срещу старозагорци би трябвало да означава повече шансове в следващите седмици. Разбира се, че тези два гола и асистенцията ще ми помогнат за моето самочувствие. Надявам се това да продължи и за напред. И да, времето ще покаже. Загубата от Черно море остави ЦСКА една крачка назад спрямо конкурентите за върха, а след поражението край морето очаквано напрежението се покачи. Дали обаче последвалото класиране на полуфиналите за купата и успеха над Бароя значат повече спокойствие? Спокойствие не бих казал, защото в ЦСКА, знаете, всеки матч се играе за победа, което означава, че малко или много имаш напрежение. Със сигурност е много хубаво, че днес победихме и то изразително с 3-0. Днес ще се насладим на победата и отутре се съсредоточаваме за следващия матч. В атаката на ЦСКА настъпиха немалко промени по време на паузата, а това само по себе си означава и допълнително време за стиковка и намиране на необходимия синхрон. Мисля, че и на терена се вижда отпред, като са Линцети и Каранга. Се разбираме добре. Може да питате и тях те как се разбират с мен. Така че мисля, че днес се получи нашето разбирателство. Фернандо Каранга продължава да очаква своя първи гол след завръщането си, но всички в отбора вярват, че попаденията за него са само въпрос на време. Всеки вижда Каранга какво може. Въпрос на време е да се случи това и аз вярвам в него, че в момента, в който трябва той да е там, той ще бъде и ще помогне на отбора. Ами на това, което спомена Станислав Шопов, се надяват и голяма част от червените привърженици. Фернандо Каранга отново да демонстрира онази гол във форма, която виждахме с екипа на ЦСКА за бразилеца по време на първия му престой на стадион Българска армия и до голяма степен продукция, която му осъществи доста скъпо струващ трансфер в чужбина. ЦСКА 1948 посреща съперника си в червено на фона на това, че все още от началото на календарната година, не само в шампионата, във всички надпревари хората на Николай Панайотов не са постигали успех. Става въпрос за 5 последователни срещи и наистина доста негативна тенденция в последно време за футболистите в червено, които обаче по подобие на Локомотив Пловдив, тема за която вече говорихме, като цяло претърпяха доста кадрови промени и много футболисти си тръгнаха от лагера на ЦСКА 1948. Геннадий Ганев се очаква отново да бъде извън състава на ЦСКА 1948, както бе и в гостуването на Лудогорец за шампионата. Даниел Нумов обаче ще се завърне по всичко изглежда в лагера на червените за срещата срещу ЦСКА. ЦСКА 1948 отпусна 250 билета за привърженици на ЦСКА за гостуването в Бистрица на армейците. Вече споменат факт, има търси първия си успех през 2024 година. Ще очакват хората на Николай Панайотов подобрението в своите резултати точно в домакин на ЦСКА. Който пристига без капитана си Юрген Матай в Бистрица, по всичко изглежда, че травмата, получена в домакинството срещу Берое за нидерландеца, ще го остави извън сметките на Несторе Елместро, поне до първите срещи след паузата за двубоите на националните отбори. Иван Торицов също продължава своето лечение и поне към момента по-скоро остава аут за този двубой.
Положителен факт не само от гледна точка на ЦСКА, от гледна точка на цялостното настроение в българския футбол. Един страхотен пример и жест, който бе даден от изпълнителния директор на червените Стоян Орманджиев, който вдъхна увереност, пожела бързо възстановяване на футболист от тима на вечния враг Левски. Става въпрос за Илян Стефанов, за когото ще си говори малко по-напред в течение на предаването, след като българския национал получи в гостуването срещу Хебър изключително тежка травма на своето коляно. Адмирации за този жест от страна на Стоян Орманджиев. За финал, ЦСКА ще опита да затвърди солидната си форма като гост, след като до момента армейците имат внушителните 23 точки в 11-те си гостувания от началото на сезона. И на практика, чисто статистически, хората на Несто Реал Маестро са най-добре представящия се отбор в своите визити от началото на сезона. Ще продължи ли тази тенденция в Бистрица? Научаваме във втория двубой от съботната програма.